Здравейте, приятели! Хумус! Това е предястието, разядката, може и основно ястие, което завладя сърцата на милиарди по света. Сега ще ви покажа рецептата така, както я знам. Вкусно, практично, лесно, различно и здравословно. Започваме! Два са начините да се здобием с нахут. Да го вземем от магазина в пакет и да го сварим или да го купим консервиран. Една консерва нахут, отцедена, е 400 грама. А в сурово състояние около 200 грама ще ви трябва, за да стане 400. Ако решите да си го сварите. Но наистина цената не е кой знае колко висока на консервирания нахут, така че не си струва да губим време във варенето му. Какво се случва сега? Слагам чесън. Хубаво е да се нареже на дребни парченца, преди да се смеси. Има една хитринка, която мога да споделя с вас. Чесъна се пасира заедно с лимоновия сок, който също е много важен за хумуса. Оставя се да престои и тогава усещате, че хумуса не е толкова наситено чеснов. Нарязвам на дребни парченца, 2-3 скелетки, колкото решите, за да могат да се смелят по-добре. Време е да сложа лимонов сок. Като начало сока от един лимон обикновено е 5 лъжици. 50-60 мл според лимона. След това емблемата, вкуса, есенцията, сусамовия тахан. В наши дни може да намерите тахан от орехи, от бадеми. Всичко това представлява пюре от ядки. И тъй като в тези ядки има много мазнина, като се пасират дълго време и се мелят, тя започва да изплува. Кимьона е другата също така много важна съставка, която дава характерния вкус в смляно състояние. Половин до една чайна лъжичка според предпочитанията ви. Аз слагам половин чайна лъжичка. И сол, половин чайна лъжичка. Защото лимоновия сок създава усещането за соленост и така, между другото, хората, които искат да намалят солта, могат да го направят, като слагат повече киселина в храната. Сега, като започне разбиването, пюрето ще стане много гъсто. Тънкостта е, когато мелите хумуса, да добавите 2-3 супени лъжици вряла вода. Това прави чудеса. Имаме вече почти познатото на всички пюре. Опитваме. Наслаждаваме се на резултата. И установяваме, че трябва да добавим зехтина и горещата вода, за да продължим биенето. Ще направя това, докато разбивам. Сервирането по традиция е в купичка, в малка чинийка, така че да можем с арабска питка или пък зеленчуци като маруля да си гребнем от нахута. Оформяте кратерчета, за да може да ги полеете с зехтин и да поръсите с червен пипер за красота, може и лют червен пипер. Хубавото на хумуса е, че има много производни изделия с него. Добавяте към сместа сушени домати. Става чудно мезе. Добавяте маслини. Добавяте пасиран сварен спанак, само да е бланширан. Печено червено цвекло. Не мога да изреда всички комбинации, които съм правил. В нашия канал може да намерите и хумус с патладжан, който на мен ми е любим. Имам и още един, който не съм го показвал, с авокадо. Обаче за това в други епизоди. А сега ще поръси с малко червен пипер. Допълнително
можем да сложим резенчета лимон, за тези, които обичат по-киселия хумус и арабската питка. Тъй като се счита и за бедуинско ястие, в пустинята жената пече питки, арабски питки на плочата. Някой правен худ, предполагам пак жената, не съм бил и не зная, но така разказват. И с хляба се яде, с ръце. Няма прибори, няма тенджери и други похвати. Ей, така си вземаш. Чудно! Така да има и за останалите. Това е хумус. Вече знаете как да го приготвите. Лесно е, вкусно е, различно е. И лятото едно прекрасно мезе за узо. За мастика или за арак, каквато е арабската арасонова напитка. Скъпи приятели, желая ви всичко добро. До нови срещи в нашия канал в YouTube Кухнята на Звестев. Довиждане, много цъфки у дома. Чао!